Добър вечер! Представата за прозрачният и манипулиран гражданин вече приема ясни очертания. В бразилският федеративен град Бахия са били поставени от началото на 2012 година чипове за радиочастотна идентификация, още наричан RFID чип, в училищната на униформа на близо 20 000 деца. Целта е бегалците от училищните занятия да бъдат засичани. Този проект не е първият по рода си и има най-различни предходници. От началото на 2005 година бива въведен подобен проект в Калифорния, който бива прекратен заради силни протестни акции от страна на местното население. В реално време този проект отново бива подновен, и то из целите територии на Съединените американски щати. Една ученичка от Тексас, например, която отказва да носи чипа и дори идентификационна карта като алтернатива по етични и лични причини, е получила сериозни проблеми, които са довели дори до изключването ѝ от училищните занятия. Този случай показва какво може да ни сполети, ако не се преклоним пред имплантирането на чипа. Не са ли достатъчно силно предупрежденията тези предходници и пионери в имплантирането на чипа на мястото на идентификационните здравни, банкови и други всевъзможни карти за достъп, които трябва да бъдат имплантирани под кожата на всеки един човек, по плановете на тези, които управляват света?